Скандал в парламента заради инцидента с момчето, което загина след токов удар в София. Столичната община обявява резултатите от направената проверка по случая. Отново ръст на заразените с коронавирус в страната. В Кюстендил, въпреки по-строгите мерки, случаите се увеличават. Министрите на отбраната на страните членки на НАТО на онлайн среща. За първи път участва и новият американски военен министър. Кои са темите, които ще обсъждат? Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Двама души пострадаха, след като два тежкотоварни камиона се сблъскаха челно на главен път Е-79. Инцидентът е станал тази сутрин в района на село Скравена. Пострадалите са настанени в столични болници. Какво е състоянието им и какви са причините за катастрофата, ще разберем от репортера ни Мирослава Георгиева. Здравей! Здравейте! Единият шофьор е над 50 годишен, който е приет в спешното отделение на университетска болница Света Анна в София. С стабилни хемодинамични показатели е той в момента, като все още не е приключила и диагностиката, а в болница ИСУ е приет другия шофьор, той около 40 годишен, с множество травми, но без непосредствена опасност за живота. И двамата шофьори са поляци. Първите шофьори, които всъщност на другите тирове са пристигнали тук на място на катастрофата, буквално са помагали в изваждането на шофьорите. Вижте какво успяха да кажат други, които са били на инцидента. Всичко си се движеше нормално. Сега стана за секунди. Първият очевидец, който вика пред мен се случи, вика просто вика колегата вика заспа и директно вика връх летя върз другия тир и се удариха челно. Да, без спирачен път, директно вика заспа, просто вика не е изпреварвал. А сега да чуем какви са резултатите от направената от столичната община проверка във връзка с смъртта на 16-годишно момче, което бе поразено от токов удар в София. Нека чуем. Да заявят, че нямат отношение, че нямат отговорности. Затова и преди да застана пред вас и да говоря, исках да бъда сигурна, исках да имам отговори на много от въпросите. Беше важно да изясним всички обстоятелства и да покажем конкретните отговорности на конкретните институции. Проверката засягаше всички обекти, които са на тротуара пред болница Свети Иван Рилски. Проверихме всички тях. Проверката показа нарушения в поставянето и експлоатацията на всеки един от тях. Трите обекта, които са върху тротуара, са поставени с издадени документи от район Триадица. Поставянето на такива преместваеми обекти се извършва по наредба след провеждане на конкурси от районната администрация. За два от тези обекта районната администрация е провела конкурси и има сключени договори, съответно взима наеми за тях. В документацията за поставянето им, която районната администрация предостави, открихме пропуски и нарушения. За нито един от тях няма издадено удостоверение за въвеждане в експлоатация. Другите два павилиона, които се намират на терена на болница Свети Иван Рилски, и за тях болницата е сключила договори за наем с търговски дружества, също са напълно незаконни. За тях също няма удостоверение за въвеждане в експлоатация. Няма одобрени схеми за поставяне, липсват каквито и да са разрешения за поставяне и въвеждане в експлоатация. През 2018 година, както вече знаете, район Триадица констатира, че тези обекти са незаконни и започва процедура за премахването им. Констативните актове са изпратени в Общински строителен контрол за издаване на заповеди за премахване. Дирекцията открива пропуски в актовете и ги връща за поправка от района,
който да ги издаде коректно. След това всички актове трябваше да бъдат предоставени в дирекция Общински строителен контрол за издаване на заповеди за премахване. До този момент тези констативни актове не са предоставени. Твърденията на район Триадица са, че не са получили отговори от болницата и от областния управител. Но мнението на нашите експерти, тук с мен и представител на дирекция Общински строителен контрол, е, че такива отговори не са били нужни, за да се продължи процедурата за премахването им. Така че изпратихме писмо до район Триадица, спешно да се приключи тази процедура и да бъдат издадени заповеди за премахване. За другите три обекта, които са на тротуара, също така главният архитект и общинския строителен контрол издадаха констативни актове, с които да се започне процедурата за премахване. Конкретно за обекта, който се предполага, кабела, който се предполага, че е станал причина за смъртта на детето, води до един от обектите, които са на територията на болницата. Този кабел е поставен напълно незаконно, той е прокаран напълно незаконно, но за обекта има сключен договор с ЧЕС, Електроразпределение България, за предоставяне на електрическа енергия. Договор е за присъединяване. Тук наистина има много въпроси към ЧЕС Електроразпределение, защото в сключения договор е сключен на база на една кърчаща бележка. Тази бележка е издадена през 2011 година с запетайка от главния архитект на район Триадица. На базата на тази бележка се сключва договор за присъединяване. В самия договор, тъй като твърденията на ЧЕС бяха, че те не носят отговорност след електромера, в самия договор се казва, че за да се подаде електричество, за да се подаде напрежение, следва да има няколко документа. Единият от тях е документ за въвеждане в експлоатация на самите съоръжения. Вторият, обърнете внимание, е документ за въвеждане в експлоатация на обект. Повтарям, че нито за един обект от всички тези обекти няма документи, удостоверения за въвеждане в експлоатация. Въпреки това, напрежението се подава и беше подавано до ден днешен, докато не разпоредихме да бъде прекъснато, за да може да се обезопаси целият район. Лично аз съм убедена, че следователите задават вече много въпроси. Лично аз разговарях с градския прокурор, изпратихме всички документи от проверката и продължаваме да изпращаме документи, които получаваме до градския прокурор. Очаквам и вярвам, че проверката там ще бъде направена много бързо, за да бъдат установени конкретните виновници. Но отново ще подчертая, че тук имаме подавано напрежение без да има никакви документи за въвеждане в експлоатация, т.е. на напълно незаконен обект. Каква е отговорността на екипите на Столичната община, свързана с контрола? От септември месец миналата година до район Триадица са изпратени 6 писма от главния архитект на София за извършване на проверки и предоставяне на данни за незаконни преместваеми обекти в района. На тези писма до днес не е изпратен нито един отговор. Такива писма са изпратени до всички районни кметове, като само 2 от районите не предоставят никаква информация. Това са район Триадица и район Панчарево. По мое искане, заради явното бездействие на трите обекта на общинска земя, констативните протоколи за премахване, както вече казах, са издадени от Общински строителен контрол. В последните години при ремонти и проверки, които са извършвани, откриваме, че различни подземни трасета се използват неправомерно.
До момента практиката е всички неустановени кабели да бъдат премахвани. По въпроса за шахтата, която захранва светофарната уредба, през нея преминават и оптични кабели на различни оператори, ще малко по-късно ще дам възможност да говори директора на дирекцията, която отговаря по тези въпроси, господин Петров. Но по въпроса за контрола на незаконните обекти, който е много ключов, ще помоля главния архитект на София да говори. Преди това обаче искам да кажа, че аз лично ще очаквам отговори не само от нас, но и от другите институции. Как така, ЧЕЗ подава напрежение на незаконен обект, без да има книжа, без да има одобрени проекти. Как така район Триадица подава информация за обект, който е напълно незаконен. И разбира се, отново казвам, какъв контрол осъществяват всички служби. Така че нека най-напред архитект Здравков да обясни за начините. И така, какво още ще оповестят от столичната община във връзка с фаталния инцидент, при който 16-годишно момче бе поразено от токов удар в София? Може да продължите да следите на сайта ни bnt.news.bg. Очаквайте и акценти по-късно в емисията. И още по темата за трагичния случай. Скандал в парламента заради искане на БСП, премиера и кмета на София да дойдат и да дадат обяснения във връзка с инцидента, при който от токов удар загина 16-годишно момче. Председателя на парламента първоначално отказа да се гласува тази поискана от левицата процедура с мотив да внесат това искане писмено. Но след час размяна на реплики все пак подложи на гласуване искането им и то беше отхвърлено. БСП поиска и оставка на столичния кмет, а подробностите следват от Деси Маркова. Сега добър ден! Добър ден! Един час процедурни хватки в парламента, разправия и с подвиквания от страна на БСП. Така започна пленарния ден. След тяхното искане премиерът и кметът на София да дойдат да дадат обяснение по случая, трагичния случай с загиналото от токов удар момче. Всъщност твърдението на БСП е, че премиерът трябва да дойде да даде обяснение, защото отговорността за този случай е политическа, тъй като сигурността на всеки български гражданин била функция от управлението на държавата. Те настояха още той да дойде, Бойко Борисов да дойде тук и като председател на партията, заради появила се информация, че тези незаконни павилиони са собственост на общински съветник от ГЕРБ, до който отивал този оголен кабел, който уби 16-годишното момче. От председателят на парламента Цвета Караянчева призова да не се прави евтин пиар на гърба на смъртта на едно дете. А пък Вежди Рашидов от ГЕРБ определи правенето на политика върху такава трагедия като извращение. Всъщност, както и ти каза, процедурната хватка беше в това дали да се гласува или не в зала, как е записано по правилник това искане на БСП. В крайна сметка то беше направено и отхвърлено. Тогава БСП поискаха почивка и се върнаха с политическа декларация, в която поискаха оставката на кмета. Чуйте размяната на реплики. Всички сме свидетели как и какво се получава до момента. Нищо. Няма нито една институция, която да даде някакъв отговор на това безумие, бих казал. Тъй като се появиха информации, че този оголен кабел захранва павилиони, които са собственост или се държат от общински съветник на ГЕРБ, тук трябва да се явят и вие да ги извикате в качеството си на министър-председател на Република България и столичен кмет. Отново почвате примитивизма в политиката. Първо съболезнование на роднините на това детенце. Никой не искал да го уби и случило се. Да, напоследък, нали знаете, че за срутването Бойко Борисов е виновен, за разваляне на магистралата Бойко Борисов е виновен, в таите с тайфуна Бойко Борисов е виновен. За какво ви е тук? Повикайте го некъде, той ще се отзове на вас особено. Припомням само, че това е поредното искане на групата на левицата за идване на премиера тук. В момента парламентът продължава работа с наложеното вето върху закона за устройство на територията от президента на държавата.
Цимаркова с новините от парламента. А пред столичната община протест с искане за оставката на кмета Йорданка Фандъкова заради трагичния инцидент със смъртта на 16-годишно момче, което бе поразено от ток на булевард Гешов. За около час тази сутрин столичната улица Московска беше блокирана. Гражданите поискаха пълна прозрачност при разследването на инцидента, проверка на всички незаконни, потенциално опасни обекти, както и виновните за безхаберието, довело до фаталния инцидент, да понесат отговорността си, а не да бъдат прикривани. Топката се прехвърля, което беше отвратително и позорно да ги гледаш по телевизията, как един на друг си прехвърлят отговорността и чакат разследване, което е нормално. Какво искате да предприеме? Няма какво да я казва, смисъл такъв. Детето умря, тя нито улиците си гледа, нито чистят като хората. Хора измират, възрастните хора няма как прото, което е да се движат по тези... дори пешеходните пътеки им са резилси. Нещата, които ни се случват под формата на злополуки, са само проявлението на злополучната, некадърна и безотговорна дългогодишна система на управление и в София, и в страната. Според бившия градски прокурор Николай Кокинов е рано да се каже кой е отговорен за инцидента, при който 16-годишно момче загина от необезопасен ток. Според него столичната община също би трябвало да контролира търговските обекти на своята територия. Ако се стигне до обвинение, може да се търси отговорност и от лицето, което е възложило задачата, каза още Кокинов в сутрешния блок на БНТ. Някой не си е свършил работата, не е проблема в закона. Това заяви бившият градски прокурор и настоящ адвокат Николай Кокинов в сутрешния блок на БНТ. Според него при този инцидент става дума за некомпетентна и немарлива работа, вероятно и за кражба на ток. Дали е от електрозахранването на павилионите въпросния кабел, по който е протичал ток, или е остатък от някаква друга уредба, дали светофарна или някаква, разследването и експертите ще установят. Но е безспорно, че там на въпросната шахта, близо до един стълб, тече ток, който е опасен. И по стар български обичай, така институциите се задействаха след като стана белята, а не преди да предотвратят случката. Опасенията, че нещо в последствие може да бъде прикрито, не са основателни, смята още Кокинов. По думите му, гражданското общество се е събудило, хората са станали по-критични към властта. Най-интересното в инцидента е, че до момента никой не признава, че кабела е негов. Това е правено от човек, който няма знанията, няма квалификацията, няма опита. Кабела трябва да бъде положен под земята, под тротуара, в тръба, за да бъде изолиран. Или трябва да бъде пуснат въздушно, както са тези кабели горе. Няма как проектант да направи такова изпълнение, защото такъв проект няма как да мине надзор. Това означава, че някой не си е свършил работата, казаха още вещите лица, които тази сутрин дойдоха на мястото на инцидента. Имахме подобна експертиза с едно заведение, което работеше и се оказа, че всички разрешения ги няма в регистрите. Там също имаше такъв случай. Нямаше ги в регистрите, т.е. документите според контролните органи и органите отговорни за издаването не са издадени от тях. Трябва да има регистри. Регистри на стълбовете. В една съседна наша страна всеки стълб има номер. Регистър на шахтите. Препоръките на вещите лица са, освен и у нас да се направи регистър на шахтите, въпросната шахта убиец да бъде премахната незабавно, след като разследващите органи приключат с експертизите. В последния възможен ден ГЕРБ и СДС се регистрираха като коалиция в Централната избирателна комисия за предстоящите парламентарни избори. Това се случва за първи път в историята на партията. Премиерът Бойко Борисов е един от водачите на листи. Останалите имена ще станат ясни до края на следващата седмица. Двете партии са събрали над 52 000 подписа. С внасянето на 9999 подписа, коалиция ГЕРБ-СДС се регистрира за изборите. Доказахме, че имаме воля да градим България и да постигаме видими резултати. Доказахме, че може да носим отговорност и да се учим от грешките си. Нашата рецепта за успех е работа, работа, работа. Това и обещаваме на избирателите, ако получим тяхното доверие. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ заяви, че заедно с СДС имат програма с ясни цели и приоритети във всички сектори, с които да изведат България от епидемичната ситуация и последствията от нея. Медицинският протокол е готов.
Въведените противоепидемични мерки гарантират здравна сигурност на изборния процес и затова нашият апел е за масово участие в изборите, защото само по този начин ще бъде легитимен следващият избран парламент. Невъзможните партньори са БСП, разбира се. Целта на тези избори, две думи да кажа и аз, е да обединим десния вот, защото според социолозите се очертават ГЕРБ, СРС, единствена дясна формация, категорично проевропейска, категорично пронатовска, която няма да допусне във властта отново прокремълската БСП и нейните сателити. Структурите на партиите са в кондиция и са амбицирани за добри резултати на предстоящите избори, казват от ГЕРБ. Българската социалистическа партия е нашият основен опонент и на тези избори. За партньорства трябва да видим какъв ще бъде вота на българските избиратели, каква ще бъде конфигурацията в следващия парламент и чак тогава вече можем да говорим. В момента се обобщават резултатите от номинациите на кандидат-депутатите в структурите на ГЕРБ и до края на следващата седмица ще станат ясни списъците с имената. Премиерът Борисов ще води листа, но все още не е ясно какво ще бъде съотношението ГЕРБ-СДС в тези листи. Що се отнася до вота зад граница? 66 държави вече са дали позволение за избори в чужбина. Времето, в което президентството насрочи изборите, не ни помага. Католическия Великден, както не веднъж сме казвали, има държави, които в момента са в много тежък локдаун. Локдаун, който буквално не позволява излизането от вкъщи. Именно и в тази посока ние действаме, за да може изборите, вота да бъде основателна причина, поради която хората да могат безпрепятствено да стигнат до изборните секции. Изборният процес се организира по най-добрия възможен начин. Бюлетините да бъдат разпратени, администрацията в секциите да бъде осигурена. До 2 март е срокът за регистриране на кандидатски листи. Народното събрание отхвърли ветото на президента върху промените в наказателно-процесуалния кодекс, с които се въвежда фигурата на прокурор, който да разследва главния прокурор и неговите заместници. Повторното гласуване на закона събра подкрепата на 125 народни представители. Така промените трябва да бъдат публикувани в Държавен вестник и да влязат в сила. Ветото беше подкрепено от БСП и ДПС. От левицата подчертаха, че такава фигура е излишна и се въвежда само за да заблуди европейските партньори, че се създават правила за разследване на главния прокурор, но те няма да работят. Управляващите бяха против ветото с аргумента, че по сега действащата конституция това е възможното решение за търсене на наказателна отговорност от обвинител номер 1. Този закон, който беше върнат от президента, е поредният ви опит. Така и не разбрахте какво искате и как да направите. И президента много правилно ви го връща. Защото това, което предлагате, беше определено като абсурд, като екстравагантност, като неразбираемо понятие от цялата българска правна общност, от европейските наблюдатели, от всеки, който заяви становище официално към Народното събрание или неофициално в обществения дебат, който придружава темата. За първи път след постановяването на решението на Европейския съд по правата на човека по делото Колеви срещу България, дебатираме в момента сериозно във връзка с внесен и приет законопроект за допълнение на наказателно-процесуалния кодекс. Искам да обърна внимание на народните представители, че тази тема наистина повече от 10 години стои на фокуса на вниманието и на Народното събрание, и на предсегашното Народно събрание, и на предходни народни събрания, и на българската общественост. Но в крайна сметка едва днес се стигна до приемането на един закон, който предлага някакво възможно решение. На днешното си заседание кабинетът осигури допълнително над 3 милиона 500 хиляди лева за ремонт и доизграждане на църкви и манастири, както и повече от 140 хиляди лева за аварийни дейности по джамията Фатих Мехмед в Кюстендил. Етническата толерантност е нещо, което винаги ни е водило, а хора, които обичат своя Господ и своята религия, почитат и чуждата, защото разбират и знаят какво е да си вярващ. Това заяви министър-председателя Бойко Борисов. Правителството отпусна и допълнителни 30 милиона лева за 17 български общини.
Картината на разпространение на COVID в страната и днес показва увеличение на случаите. 1349 са новозаразените у нас. Направени са 11604 теста. Това означава, че 12% от пробите са положителни. В болница са 3513 пациенти, излекуваните са 748, а в печалната статистика са добавени още 32 души. През последното денонощие са вакцинирани 3902 души, така общият брой на поставените дози става 81338. РЗИ Благоевград издирва участниците в таен купон, който се е провел в заведение в курортна местност на Цандански. От клип, разпространен в социалните мрежи, стана ясно, че в празненството са участвали и полицейски служители. Срещу тях тече и вътрешна проверка от полицията в Благоевград. Заради нарушението на противоепидемичните мерки на собственика на заведението в местността Попина Лъка ще бъде наложена глоба от 500 до 2000 лева. Санкционирани ще бъдат и участниците в купона, като те ще трябва да заплатят между 300 и 1000 лева. Това е обект с обществено предназначение, който е регистриран като търговски обект. Като обект с обществено предназначение, който по заповедта на министъра на здравеопазването не може да работи, не може да допуска посетители в салона или в търговската площ. Ако се докаже, че наистина е имало хора в това заведение, независимо дали са служители на полицията или цивилни граждани, има вариант да се съставят актове на физически лица, ще бъдат съставени. За последната седмица броят на новозаразените с COVID-19 е намалял с 16%, с 10% са по-малко и жертвите на вируса. Данните са на Световната здравна организация. От Евростат съобщиха, че между март и ноември миналата година са регистрирани 450 000 смъртни случая повече в сравнение с средните данни за смъртността през същия период в годините от 2016 до 2019. Словакия стана първата страна в света с най-много случаи на починали от COVID-19 спрямо броя на населението. Причината в страната циркулира по-високо заразния британски вариант на коронавируса. Отнес правилата за влизане в страната са по-строги в опит да се намали разпространението на заразата. Швейцария ще представи план за излизане от карантината през март. Земетресение с магнитуд 5,1 по Рихтер разлюля Гърция. Епицентърът на труса е на около 20 км от Патра и на близо 200 от Атина. Дълбочината на огнището е на около 2 км. Няма данни за пострадали. За първи път от близо година публична изява на съпругата на севернокорейския лидер Ким Чен Ун. Тя се появи на концерт по случай рождения ден на нейния свекър Ким Чен Ир. Отсъствието й предизвика слухове за здравословни проблеми или бременност. Още новини от света в следващата минута. Парламентарните избори през есента и въпроси, свързани с външната и вътрешната политика. Това са темите, които руският президент Владимир Путин коментира с лидерите на парламентарно представените партии, с които се срещна днес. Индексация на всички пенсии и корекция на бюджета са сред приоритетите на политиците. Част от дискусията е посветена на възстановяването на Русия след COVID-кризата. Новият премиер на Италия Марио Драги ще представи кабинета си в Сената на парламента, след което се очаква да получи вот на доверие. Процедурата ще се повтори утре в долната камера на парламента. Драги, бившият председател на Европейската централна банка, ще трябва да изведе страната не само от политическата, но и от тежката икономическа криза следствие на пандемията. Кабинетът Драги е съставен от представители на целия политически спектър и технократи. Бурни протести в Барселона. Хиляди излязоха по улиците на града с искане да бъде освободен рапърът Пабло Хасел. Стигна се до сблъсъци между демонстранти и полиция. Според местни медии има най-малко 30 ранени. Пабло Хасел има присъда по обвинение, че в текстовете си възхвалява тероризма и обижда испанското кралско семейство. Музикантът се беше барикадирал в университет в Лерида, откъдето беше изведен от полицията. Сега той ще трябва да излежи 9-месечната си присъда. Още новини ще откриете на сайта ни. От екипа ни хубав ден, довиждане!